Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз съм Симона и днешното видео ще бъде влог. В момента се намираме на къща за гости Панорама Вю, която е някъде на 92 км от Варна. Нали толкова беше 92? Да, горе-долу 92 км от Варна. Тук сме за днес и за утре, т.е. пристръгваме само за една нощувка сме. Идвали сме тук и друг път преди 2 години и имам видео в YouTube. Така че ако искате, може и него да гледате. Ето тук ще го оставя. Аз в момента съм оправена малко, много малко. Съм се гримирала. Имам само коректор, спирала, малко червило, някакво, което след 2 минути ще бъде изтрито. И тук съм си сложила малко бронзант на буските, колкото да предам някакъв цвят на лицето си. Още съм с мокра коса, тъй като тук се излявах от банята и не съм се изсушила. Но отиваме на вечеря, като ще ви разкажа малко повече за самата къща. Реално стаята, която ползваме ние в момента, съм ви я снимала, ще видите кадри след малко, е 90 лева на вечер. Стой тук. Тук, тук. Снимала съм ви и апартамента, който е 120 лева. Мисля, че толкова беше, където реално се настанили мама, кака и пепи. Белка. Има кадри от басейна, съм ви снимала малко. За вечерта имате или възможност да си донесете вие нещо, нали, да си направите за храна, или реално да си поръчате, има с куверт храна, меню, 45 лева е на човек, като може да си избирате салата, основно, десерт, имате включено безалкохолно, вода и ракия. Имаш ли още нещо включено в този куверт? Предяхте нещо. Не. Гарнитура май имаше също така някакво. Ви пращат менюто и вие може да си избирате, нали, каква салата. Нощувката май имаше и закуска. И нощувката, както казва Георги, има и закуска. Като ние решихме този път да не си купуваме нищо и да си носим, тъй като предния път си купихме, похарчихме 200 лева или някъде там беше за храна. Стояхме 2 часа да си правим пражоли на барбекю и така нататък и накрая не се изяде тази храна, така че е напълно безсмислено. По-добре дайте 45 лева и си поръчите направо нещо да ви направят на място. Пак си купихме, нали, пак си купихме вода, безалкохолни, нещо за прихапване, някой чип, снакс, нали, нещо сладко. Нещо друго дали имам да казвам, в момента не се сещам.
всъщност се сещам. Абонирайте се за каналът ми, натиснете камбанката, за да получавате всеки път известия, когато кача ново видео. Дайте лайк нагоре, коментирайте отдолу и ме последвайте в моят Instagram. Ето тук го оставям и отдолу ще има линк в описанието към него. Това е за сега. Надявам се да ви е интересно и да продължавате да гледате. Така, хайде да се оправим багажа заедно. Сега ще ви покажа точно какво ще си взема. С малък кувър съм, тъй като отиваме днес и утре се прибираме. Така че няма да ми трябват много неща. Първото нещо, което започвам, са дрехите. За дрехи мисля да си взема само няколко неща. Вземам се една тениска от Zara. Ето тази, която аз съм ви показвала. С ето тези къси панталонки отново от... те са от Stradivarius. Ето така. Другото нещо, което ще взимам, е един комплект от пола и блузка с дълъг ръкав, който съм се купувала от втората употреба до нас. Другото нещо, което взимам, е един комплект от Zara. Това са панталонки къси. Отпред изглеждат като поличка. С ето тази риска, те са си комплект отново. Ето така. И си взимам един спортен комплект. Той ми е от Карма, защото там вечер става по-хладно и най-вероятно с тези неща ще ми бъде студено. Така че си го взимам да ми е удобно и мекичко. И най-вероятно вечерта ще стоя с него така или иначе. Тези неща ги взимам просто за да имам нещо за през деня. Сега почвам да ги подреждам и след това ще ви покажа какво друго ще взема. Така, дрехите ги подредих. Другото нещо, което ще взема, са едни обикновени кецове на Puma, тъй като ми стават с този комплект и с късовите тънкива панталонки с тениската и с този оранжевия, който ви показах. И си взимам едни сандалки от Zara, които случайно, ако ги облека с този комплект на точките. Прибирам ги в един нейлонов клип и просто ги слагам някъде. Сега ще си прибера и кецовете. Другото нещо, което си взимам, са ебелев, т.е. Друго, което взимам, вече е козметиката. Сега ще ви покажа какво ще се взема. Винаги с мен си нося, дори да не съм в цикла, тампони и превръзки. Малко, но все пак да имам някакви. Другото, което си взимам, е интимен гел на Nivea. Ето тази малка разфасовка, която е за пътуване. Взимам си и един сапун на Dove да си имам. Ще си взема маската за коса и шампуан. Като маска за коса ползвам тази на L'Oreal Elsev, която е за дълга коса, и шампуана на Sias, който е доста голям. Взимам си четката за зъби, паста за зъби. Четката за коса. Взимам си за подмишници, против изпотяване. Рулон. Това ми е кутията за четката за зъби. Само бръсначка си взимам. Тук вече си взимам няколко неща за примахване на грим, ако случайно се гримирам. Имам мицеларния измиващ гел на Nivea, който е с роза. Мицеларна вода отново на Nivea в тази малка разфасовка за пътуване. Взимам си розовата вода, която си минавам лицето с нея. Ето това, което се води в орална вода за успокояване на кожата. Тя е с лайка. Взимам си тампони за грим, ползвам тези от Lidl
които са и ги харесвам. Взимам си и един парфюм. В момента този, който взимам, е турски парфюм. А не мога да ви кажа на какво е реплика. И тук може да проверите с кода в Google. Там излиза абсолютно всички. Този ти миришат много хубаво и са много трайни. Другото, което взимам, са лекарства. Това нещо ще го нося навсякъде с мене. Имам си бусколизин, имам си за глава, хапчета, имам малко тампони, превръзки, кетонал, термометър. Това винаги си го нося с мен в дамската чанта, ако е голяма и позволява да си го взема. И тук в този плик трябваше между другото да го прехвърля в някой несисер. Съм си сложила всякакви неща. Имам металохот, аналогин, норфен, дезинфектант. Случайно някой нещо го заболи. Аз съм винаги подготвена с много лекарство. Другото, което си взимам, е мокри кърпички. Винаги трябва да имам навсякъде с мен мокри кърпички. За басейна, тъй като там имам басейн, си взимам олиото на Николета Лозанова и това на здраве, което е с 50 фактор. Така, тук неща да ги подредих. Обувките, бельото, тампоните вътре, козметиката, лекарствата. Слагам се една преса за изправяне, ако случайно не трябва, но не се минава. И си взимам два чифта бански. Едната е този, другият е този. Като бижута няма да си взимам абсолютно нищо, тъй като не мисля, че ми е необходимо да си взимам. Също така дамски чанти няма да си взимам, тъй като реално никъде няма да ходя, за да ми трябва дамска чанта. Другото, което си взимам, ми е куфърчето с гримове. Взимам си две кърпи за плажа, т.е. за басейна. Тях ще ги сложа в отделна чанта. Взимам си тази възглавничка, която си купих от Jumbo за 6 лева и е супер удобна, тъй като може и така. Може и така да се ползва. И е много удобна, тъй като е мека. И си взимам една влажна шапка. Заправих да кажа, че и огледало си взимам със сигурност, тъй като по тези хотели и къщи за гости не винаги има удобно огледало, на което може човек да се оправя, така че си взимам и него. Така, в тази стара чанта плажна от Jumbo, много е стара наистина, даже не знам от колко години е, не я ползвам по принцип, ползвам си една друга плетна кошница, но тази ще я взема, като е мека и може да се бира по малко място, така няма значение. В нея ще си сложа нещата за плаж, двете кърпи, които ви показах. Ще си сложа и банския направо вътре. Слагам си възглавничката вътре. Този несисер, в който си сложих, те са комплект даже с плажната чанта. Несисера, в който сложих портмонето, този черният кол с лекарствата. Тук имам слушалки, които ще си ги сложа в друга чанта. Реших, че шапката ще се смена с тази, тъй като е по-малка и лесно се сгъва. Тази другата е много голяма. Няма смисъл от толкова голяма шапка. И така. И тук вътре мога да си сложа и огледалцето, което ще си го разглобя. Забравих да кажа, че към моя багаж ще се сложа една пижамка, която не знам дали ще ползвам, тъй като лято спа гола.
така и ни обикновени чихли, които да ползвам за баня. А кърпи няма да си взимам, да се надявам, че там ще има за баня, тъй като те вземат супер много място, няма смисъл да си нося. И с моя багаж май при... Така, последно за моя багаж ще взимам и очила слънчеви на Лили. Сега продължавам с багажа на Бела. Това е нейната чанта, която тя си ползва. Ти се познаваш мен, нали? Може да видите, че има всякакви неща. Има си панделки, ластичета. Имаме си поводи, наградници. Ето още ластички. Какво, мам? Какво е това? За тебе? Между другото, най-любимите ми панделки, ще ми трябва, на Бела са ето тези. Едната е тази, червена с този камък. Тя отзад е с ето такава щипка. Другата е ето тази, тук е малко козинка. Лилава пак с камъче, пак и с щипка отзад. И имаме ето тези двете. Панелки пак с камъчите, отзад с ластички. Купувани са от фризьорката на Арчи, понеже тя си прави такива панделки ръчно. По 4-5 лева едната. А на Бела фризьорката, по принцип, всеки път като си тръгнем я връзва. Но тя я слага ето такъв тип панделки, които пак са много хубави. Тази с авокадо, зелена, пак и с ластик отзад, но тези са доста по-хубави и луксозни, така да го нарека. Поводите ги слагам. Това си има няколко поводи, няколко наградника. Според зависи когато е облечена с каква дреха е, избирам според цвета. Ама в момента няма обличаме, така че просто хващаме някакви и слагаме. Другото, което взимаме, са наградките на Бела. Взимаме буркана с храна. По принцип, ползваме голям пакет с храна, но тук го пресипваме и е доста удобно за нея, нали, понеже не изсмесваме храната. Така съм го напълнила и го слагам и него. Взимам 3 пауча. Ползваме на Цезар, на Педигри. Тук има един, който преди малко го отворих да е на храна, но го взимам и него, тъй като ако го оставя тук до утре ще се развали, така че днес ще си го изядем. 3 пауча сигурно ще изтигнат за 2 дена. Другото, което взимам, са 2 памперса. Ползваме памперсите от Lidl, които в принцип са за деца, водят се подложки. Но ние ги ползваме, тъй като вършат страхотна работа и са ефтини. Така че взимаме една памперса. Взимаме кантара, на който и теглим храна всеки път, когато и даваме. За да знаем точно колко и даваме и от кое по колко слагаме. И взимаме двете купички за вода и за храна. Ще взема ето това плетено елече, което е купувано от Maxi 5. Maxi 5 ли беше този магазин? Да, Maxi 5. Което в принцип е грозно. Не. На фламинго е. Та ще го взема него, защото хем не е дебело, хем също време, ако стане студено до вечера, тъй като то ще стане студено до вечера, тя е постригана, хем да може малко да и топли, така че го взимам него като вариант някакъв. И тук ще сложа мокрите кърпички в тази чанта и мисля, че това, което всичко трябваше да взема. В принцип, винаги като легне се ги докче и после намираме понякога такава в леглото, а тези много боцкат, смисъл, те са супер твърди и се, някъде не се е забила някоя играчка. Ще вземем тези двете Георги каза, от тази според мен няма смисъл. Вземаме тази тапка, която дрънка. Взимаме тази, която е последната от Джумбо, която вече е изядена наполовина. Това ще го хвърлиш ли? Да.
Ето така. Това принцип не е кучешка играчка, но пак става, смисъл топка е. Белка не може сега, мамо. И ще вземем ето тази, която е една от любимите. Така, прибираме ги тук. На Бела багажа по-голям от моя. Нали, Белка? Аз съм с най-малко багаж. Само за Инстаграма. Ела тук. Хайде. Хайде. Ела. Питаш си фейс. За Инстаграма. Ой, заселиха се. Ha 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 ha!
Я помахай. А? Помахай. Включвам се, за да ви покажа туалета, който си избрах за вечерта. Не че има някакво такова голямо значение, просто все пак да ви го покажа. Тук нека да изключим и да не обръщаме внимание на всичко, което се случва и там, и там, и тук, и зад мене на масата. С едно комплектче съм от Zara, което ви го показах, докато оправяхме багажа заедно. То ми е купувано поне преди 2 години, а миналата година не съм го носила, защото имах проблем с цепа, без се разшил, трябваше да се носи на шивач, но шивачката нямаше такъв цип, някакъв си вътрешен, мисля, че нещо подобно. И реално го бяхме оставили и тази година вече го оправихме. То е къси панталонки, което имитира отпред малко като пола. Е, така изглежда отзад. Кажи, тук беше... Обясни каква салата е зад. Да, сорти. Тук имаше млечен салата, тук имаше лук. Чакай малко. Тук имаше чушки. Така. Или пипер по-варненско. Морковчета.
домати, краставици, тук имаш малко сирен, тук имаш малко сирен, тук имаш малко сирен. А, ето я, как изглежда салата. Пип, трябва да бъде снимка, да прикача снимка. Там също има някаква салата и заедна. Редена краставички, домати, една чушка, сиренци, сиренци, маслинки. И тук има моята салата, която не съм я ял, защото не ям. Пепи също си взе салата. Диета е. Кака горе-долу. Как и аз не ям. Разровичка, ма. Безалкохолните и водите, които са включени в куверт. Трябва да имаме и ракия, нали? Да, знам, как. Кашкавал пане с пържени картофки. Мешана с кара. Тук има кебабче, шишче, кюфте. Пържолк. И пържолк, че не го виждам. Там също има с картофите. Да, с картофите. Тук има пак смешана с кара. Черен хляб. Бял хляб. Бял мъж няма. Специалния комплимент чушка кафе. И домата с чушка. Да видим дали и като имаш. Даже много. Домата с чушка. Добро утро на следващия ден. Станахме, оправихме се. Облякох си банския, тъй като ще ходим на басейна отново. Слизаме да видим дали има закуска. Понеже доста се успахме. Станах към 10:30 някъде, обаче супер много ми се спи. Направо в момента аз заспивам права. Общо взето тази седмица, като бях отпуска и като ходихме всеки ден на плаж и трябваше да ставам супер рано, за да можем да ходим и да си намираме чадъри. И просто изобщо не успях да си наспа. Реално съм спала около 6-7 часа, което за мен е твърде малко. Ако сега легна, абсолютно мога да спа цял ден. Но стана, трябва да закусим, да отидем на басейн, по някое време да освободим стаята и вече ако искаме, нали, може да си останем на басейна. Това не е проблем, просто ще трябва да освободим самата стая и реално да се прибираме към Варна. Thank you.
Благодаря ви, че останахте до края на видеото. Надявам се да ви било интересно. Ще се видим съвсем скоро. Чао!